Дай започнем сега с първото име, което каза Кити. Кити, да. Учате да печелиш от правенето на видеа, скоби, без да имаш последователи. Пиши ми с UGC и започваме веднага. И в биото си, или не знам, в някой рил може би беше казал, че ще те научи как да изкарваш, не спомням вече парите, но някакви големи суми пари с 10-15 минутки на ден. И ми изкочи един много смешен хъсълкаст, някакъв подкаст, братле, в който канат нали такива ущани млади хора, които са направили нещо с и са направили пари. Не като нас такива Да, и в този подкаст имаше хора като Китито, като този Даниил, за който нали, приказахме да ни миналия път, но сега ще го върнем нали, малко пак и това нещо също. Та да, аз мисля, страхотни неща виждам. Да, откъде да започна, не знам. Първо. Добре, първо какво знаеш за тия хора, човек? Защото аз не съм нали, много наясно, защото нали, гледаш ги, че в тяхният профил имат нали, примерно горе написано пиши ми някаква думичка и ще ти кажа как да направиш пари, примерно. Значи първо това да продаваш курс според мен е малко безсмислено вече. Малко повече хора го правят, не повече, всички го правят като кеш граб, според мен. Точно. Просто истината е, че е много по-лесно да направиш пари от курс, отколкото от нещото, за което продаваш този курс. Така да, инфопродукт. Мисъл, ти можеш да направиш повече пари, да кажем, продаваш маркетинг стратегия, нали, как да изградиш маркетинг стратегия, ти ако прилагаш тази маркетинг стратегия при големи корпоративни компании, ти ще направиш много повече пари, отколкото да продаваш курса за 300 лева как да изградиш маркетинг стратегия. Просто е по-лесно да продадеш курса, защото аудиторията е много по-голяма, много по-лесно се води комуникация с тях, защото ако на едно 15 годишно дете му говориш на ти, той няма да ти каже нищо, отколкото ако говориш на 40 годишен собственик на голям бизнес на ти, той директно ще изрите от офиса му. Ама това е, че ти много хубаво каза, много по-голяма аудиторията. Има изключително малко големи корпорации и изключително много безработни 15 годишни, нали? Да. Затова се продава курса на такива хора, а не се занимаваш с нещо сериозно, нали? Добре, дай започнем сега с първото име, което каза Кити. Кити, да. Значи аз с Кити не се познавам, излизаме само в социалните мрежи, имаме общи приятели с нея. Но доколкото знам, тя е от много малка, защото както е почнала с социалните си мрежи да избухва, не знам коя година е била това, много давна. Буквално им чуш, че цял живот ми излиза в социалните мрежи. Как каза 2005-та големия сняг се едно. Но доколкото знам, тя винаги е монетизирала това, което прави. Мисля, винаги е имала някакви такива рекламодатели, винаги е монетизирала това, което прави като цяло. Сега аз не знам дали тя продава инфопродукт. Не съм много сигурен. Мисля, че продава. Не мога да кажа. Последното нещо, което аз видях е, че с овце се занимава, макар че според тук експертното мнение на колегата става въпрос за кози. Бяха маркетирани като овце в рила, който видях. Не знам, не мисля за този рил, но да, не знам дали тя продава курс, но доколкото знам, винаги е монетизирал това, което прави. Хъсъл. Кой е следващия? Даниил Събев. Те си аз мисля с него нямам никакъв допир. Гаджета ли са? Какви са с този пич? Пак имам общи приятели, доколкото знам не са гаджета, просто са започнали от малки да създават заедно съдържание, т.е. Даниил Събев той обичал да снима, някакви такива, в смисъл естетик кадри обичал да снима, има някакви такива мини-филмчета, мисля, че не знам, може би се бъркам, но да, като цяло снимането го е влечало много. И оттам е решил да почне да занимава с SMMA много отдавна, още преди най-вероятно мангаджи, също като мен нали, още преди мангаджи да избухне. И това е курса му, не знам, според мен е безсмислено да продаваш курс. Той не е ли на 19 или на 20? Смисъл, той е на 2 години по-голям от мен. Човек, те няма всички са някакви човек. Underage милионери, смисъл. Тя и Кити е малка. На колко е тя? 20? Ма тя май не продава курс. Прато, добре, в смисъл Инстаграма, къде е? Мисъл, отвори Инстаграма. Учате да печелиш от правенето на видеа, скоби, без да имаш последователи. Пиши ми с UGC и започваме веднага. И тагнати някакви работи. Бранд, ево. Аз не знаех, че продава инфопродукт. Но UGC, не знам ли знаете какво е UGC, знаете ли? Не. Чувал съм го, даунгрейдната версия на инфлуенсър. Значи, User Generated Content. Да, това е даунгрейдната версия на инфлуенсър, просто хора, които явно нямат амбициите или не могат да станат инфлуенсъри. Брандове им плащат, да кажем, 100 лева и аз отивам в GoGrill,
където са много добри хот-дозите. Go-Grill хот-дог най-добрите. Отивам и правя TikTok-че и не сме в Go-Grill, сега ще ядем хот-дог, давам оценка за хот-дога и такива неща. Това е UGC. В смисъл, не изглежда като спонсорирано видео, обаче спонсорирано видео. Примерно Placy България, мисля, че са... Placy? Placy. Не знам, Placy. Като място. Да. Place. Те правят някакво такова подобно съдържание, понеже доста често ми излизат. Тук вече в Пловдив посетих локациите, които рекламират. Така. И така, това е UGC. Ама не знаех, че продава инфопродукти. Това не е ли... Тя и нейният приятел също. Това не е ли супер шейди, така някакво... Не е реклама, ама е реклама всъщност. Не бе, това е добър маркетинг. В смисъл... то е добър маркетинг, води най-вероятно. След като се прави, значи води до резултати. Въпросът ми е, не подвеждаш ли малко хората по този начин? Ами то целта е да дадеш честно искрено мнение в тези видеа. Така че мисля, че не подвеждаш. По-скоро инфлуенсъра повече подвежда. Да бе, то целта да дадеш честно искрено мнение, ама като си дали 500 лева за тази работа... Не знам. Не съм UGC, не мога да потвърдя точно. Защото нали инфлуенсъра, ако каже нещо и после се окаже, че това не е баш така, може да го кенсълнат, нали, да си загуби аудиторията, докато не си... Кой инфлуенсър е бил кенсълнат в България? Без Тото, защото Тото го... Той в момента не е кенсълнат. Да, като цяло никой. Да, така че никой го интересува. Трябва. Симона ли? Коя е Симона? За Бонго. Брат, никой не е бил кенсълнат, това е стига. Симона Алфа Мюзик ли? Не, она 14 годишна реагира. Той Венима, дето беше пярал Да. Защото рекламира Бонго. Не знам, аз никой не съм гледал нея. То малко не си е бил таргет аудиенс, със смисъл. И тя не е кенсълната, в смисъл говориш глупости в момента. Anyway, да. Кой е следващия? Да, следващият човек, нали, който е тяхен обща ни приятел, е Добрин Данев, който смисъл пича, аз му гледах някакви там, нали, шортове. Малко ми е странен такъв мисъл. Това ли беше то, дето ми го покажеше в Дискорда? Да. Двамата като с D ги бъркам. Да. То беше някакъв страшен полячо. От впечатлението ми, в което виждам, което нали, ми се появява от социалните мрежи, това, което те качват, и двамата правят много агресивен маркетинг, много агресивно си продават инфопродуктите, което според мен е, не знам, мен ме отблъсква лично. В смисъл... някакви коли в Дубай флексват, човек. Флексват, да. В смисъл, целият им контент е, нали, флексинг. Да, това е противно вече. Флексинга беше модерен, не знам, преди 2 години. Флексинга беше модерен, ако преди трябва да сме точни 2017 година, като Венима направи песен. Да. Ама тогава се правеше в нормалните държави, сега малко по малко идва и при нас. Лил Пъмп и всички те. Човек, да, 2016-2017 Лил Пъмп, Райс Гъм, там в LA всичките Логан Пол, Джейк Пол. Тогава се правеше това нещо, айде малко по-сериозно. Ама те смисъл се огледат този Андрей Татев. Да. От него гледат. На Филип Тотио, братовче. Да, той много наистина промени целият social environment в социалните мрежи. Твърде е много. Доколкото знам, на Добрин баща му е някакъв много голям земеделец. Ево, смисъл, хората не е потвърдена на тази информация, обаче мисля, че наистина много голям земеделец. Не, вижте, той може да си прави сам, нали, парите, нали, общото, което е между тия хора, че имат курс. И там продават нещо, айде. Най-вероятно някои от тия хора... Те нека го продават, обаче те го промотират по много гаден начин. Този Добрин промотира инфопродукта си, той те учи как да търгуваш в Форекс и в биото си, или не знам, в някой рил може би беше казал, че ще те научи как да изкарваш, не спомням вече парите, но някакви големи суми пари с 10-15 минутки на ден. 10-15 минутки на ден ти, като го кажеш това, какво привличаш? Някой много мотивиран, който е готов да положи целият този труд, за да, нали, да се труди супер много, за да успее, или някой, който, чакай, аз мога да гледам Netflix и тук си отворя телефон за 10-15 минутки и да направя 2000 и да не се занимавам повече. И аз мога да науча да правиш 1000 лева 10-15 минутки на ден. Пишеш Бимбет, примерно, на червено, все един ден ще вържи. 10-15 минути на ден, бам 100 лева, няма ги, 100 лева, няма ги, то в един момент алгоритъма на тия работи трябва да ти върне нещо. Това ти е единствения начин да правиш пари за 10-15 минути на ден. Пичо, не се връзвайте на такива глупости. Илон Мъск, каквото и да мислите за него, не случайно ходи да спи в оная фабрика майна, защото не става с 10-15 минути на ден. Илон Мъск сигурно прави милиони за 10-15 минути на ден, ама той е
работил 50 години, за да прави милиони 10-15 минути на ден. Ама то не става така. Това е днеска съм трохар, отрекарам Ламборгини, това само по филмите става. Мисля, както да ни казахме, няма лесна работа, човек. Мисля, няма overnight success. Да. Толкова имаше нещо лесно, всички щяха правят него. Да. Толкова лесно нямаше да е по-тежо способно. Следващия човек е Чили. Бате, Чили наистина. Чили ми е любимия Чили, между другото, от това впечатление, което съм останал с него, аз никога не съм комуникирал с него, въпреки че доста дълги месеци, даже всъщност 2 години бях в Fortnite средите, аз с това си взех Verify, аз това успях да стримвам, за което благодаря и на Данчо, между другото, за това, че много ме съпорстваше тогава. Но Данчо няма да го включваме тук в това, понеже той няма общо с Чили. Да, той няма общо с тази работа. Никога не съм си говорил с Чили, абсолютно никога. Мисля, че дори не съм играл с него. То вие май не говорите общ език, то ще има там езикова бариера. Начина, по който Чили комуникира, аз не мога да го нарека български език. Човек, който работи с български език ежедневно, Чили не говори български език. Това според мен не трябва да се базикам с такива неща, понеже може да има някакви проблеми. Просто да отида на логопед и да се оправи. Аз допреди 2 месеца не можех да казвам Р. Не говоря за никакъв дефект. Не, аз много по-тъпо е нещо, което еднъж нещо казвам. Да, диалекта му е това имам предвид. Да, диалекта му е такъв. Затова се бавам. Да. То откъде? От Шумен ли беше? От Хасково, да. Като ми е скучно в Хасково, хода да пуша наргиле. Добре. Изключително грозно е това, което правя, но да, смисъл, аз съм си просто. Значи, според мен, Чили наистина прави пари. Просто тази персона, която е изградил през социалните мрежи, е много гадна човек. Никой не спори, че Чили прави пари. То не е според те, аз ти казвам наистина, Чили има акъл, фрашкан с пари. Чили има акъл. Но глупостите, които качва в интернет, са скандални. Да, наистина, тук съм съгласен. Здравейте, търхарчета. Какво мотивираш така някой да ти купи курс ли? Той не знам, продава ли курс, Чили? Мисля, че да. Мисля, че нещо продава. Аз колкото знам има клотинг бранд и някакви други там иком бизнеси. Не съм сигурен дали продава курс, но уж учи хората на нещо. Сега не съм напълно сигурен дали се плаща или не. Сигурно се плаща, ама смисъл малко купа напред сигурно. Не знам. Но това, което направи той наскоро е, че нахраниха го няколко там души онлайн и той изведнъж реши... Всеки общо взето, то не е няколко души. И изведнъж той реши да се показва тук, при това, при ония. Аз мисля, Вонстера направи цял клип за него. Не съм гледал този клип. И се буквално обяснява се като някоя жена. Как той... Що завиждаш на другите хора, че Чили ходи при тях, а не при нас? Аз завиждам, братле. Мисля, Чилито, той е винаги поканен тук да дойде, така че да. Даже нас да няма. Чили, да, знаеш къде не е студиото, влизай си. Но едва ли не той казваше защо ги е правил тези работи, как ги е правил, че наистина е имал пари. Не съм гледал това. А ти, ако си направил нещо, защо трябва да казваш, да се валидираш на хората, какво си направил и какво не? За какво трябва да те оправиш това? За да може като минеш по центъра да ти кажат, виж го тос, той е голям. В смисъл ти, той е баровец. Ако не продаваш курс и ако се вадиш, брат, то кините, честно, и вадиш много пари, за какво трябва да казваш на хората, че аз не съм такъв, брат, аз не съм олигофрен. Примерно. Това той го е казал някъде в подкаст ли? Виж сега, ние го казваме много тъпо, но в смисъл... Да, смисъл, оверсимплифайваме цялата работа много, но видеото на Вонстера, нали, то кажи го с малко повече думи, какво се случва вътре в видеото на Вонстера? Както казах, мисля, просто Чилито обяснява как си вадил парите, колко пари вадил, даже показва мейлите, нали, с колко точно пари са му дали. Може пък да иска да стане известен. Транзакции показва. Той въпреки, че може да иска да стане известен да... С каква цел? Не знам, може има някакъв план. Хората, които правят пари, не искат да бъдат известни. Има си хора, искат да са известни. Те си правят доста пари по принцип, преди да почне да става известен в сцената. Умните хора, които правят пари, не искат да бъдат известни. Не може да кажеш, че Тейт е глупав. Му стара добре, окей. Човек е мега майнд, за да направи това, което направи. И това е като цяло. В смисъл, трябва да го гледате, човек. И се показва и при някакви други хора, все едно да... Как е точно думата? Да си оправи имиджа. Да си излъска...
За Тео ли говориш, че се показва при него? И при някакви други хора, но да, и при Тео, нали, аз доколкото да знам, той ти е някакъв приятел. Да. Между другото, аз миналия подкаст го гледах и вие казахте там, че Тео продава курс как да стартираш клотинг бранд. Първо, Тео не продава курс. Няма никаква представа. Не е гуру, не учи хората как да изкарат пари, той просто си документира живота в YouTube. Това не го каза, мисля, че Юли за Тео. Аз нямах никаква представа. Тео имаше едно време, в което дружеше с Даниил и Добрин. Мисля, че то беше много кратък период, но Тео е много свестен, като цяло е голям пич. В смисъл не е нито гуру, нито учи как да правиш пари, той си прави неговите неща, просто му доставя удоволствие да го снима това нещо и да го качва в YouTube. Мисля, просто си документира пътя. Да, влогва. Има си амбиции. Забавно е да правиш. Следва си мечтите, да. Най-малко си ги гледаш след това. Тео е адекватен, в смисъл, Тео не смятам, че има място между гурутата. Като каза клоутинг бранд човек, това аз малко го изтървах точно кога почна, ама ми прави впечатление, че последно време супер много клоутинг брандове. Да, човек. Брат, то всеки, не както безработните почнахме да ги наричаме TikTok едитори, в момента безработните стават дизайнери. Значи ти или си брокер, или имаш агенция, или имаш клотинг бранд. Да, буквално. То не останаха хора майна да правят каквото и да е. Да, то няма кой да заключиш човек. Той всеки търси да заключи. Здравей, искаш ли да вземеш този курс? И той, а ти искаш да вземеш моят курс? Това си ги разменят като Yu-Gi-Oh карти. Това е, има едно такова много хубаво лавче, аз съм много голям фен, много вожд, малко индианец. Всички продават, няма кой да купи. Още малко и така ще стане. Добре, напред вече, нали, следващия човек. Мисля, за Чили няма какво да кажем толкова, нали, повече. Да, то Чили просто да се посмеем. Не знам дали продава курс или не, но според мен той го прави с някаква цел. Не знам каква му е неговата цел. Целта му е, аз ти казвам сега веднага, твърде много хора вече му се подиграват. В смисъл, той е искал да бъде там провокативен. Какво значи не знаеш дали продава курс? Нали си гледал видеото на Нуба, дето му пишеш, да вкарам в програмата ми. Беше преди много време, брат. Именно, ма тогава той по този начин с провокативните видеа, с Ламборгинито, с пуша наргиле в Хасково, отивам в Дубай, по този начин се рекламира нещата. Обаче в един момент тази цялата работа излезе извън контрол и твърде много хора му се подиграват вече и Чилито се е сетил, че тази работа не му продължава по този начин и в момента се променя, не има акция за променяне на имиджа му просто. Аз ти гарантирам. Не знам, не го следя. Кой следващия? Следващия човек, който тук сме подбрали е човек, който е бил който реално е стоял на твоя стол, да. Йоан, да. Йоан, аз от неговите сторите, защото аз след като беше тук, още си го следвам в Инстаграм, нали, така. От неговите сторита оставам с впечатление, по неговия маркетинг според мен е много по-добър от на 90% от хората, които продават някакви такива неща. Защото ние това малко ставаме като развален телефон, това съм го казал няколко пъти, Иванката и той го каза по някаква друга форма в момента. Не трябва да продаваш 10 000 лева на месец и така нататък, да обясниш на хората малко от малко, по-спокойно какво правиш, нали, и какво ще получат. Да, той точно прави. Реални представи този човек, като си го вземе тази курса, какво може да направи след това. Да, защото аз от Найлан сторицата никога не съм видял, че стана мултимилионер. Обаче виждам, примерно, след 2 дена ще има кол, в който ще си говорим за еди какво си. Такива неща. И наистина ми е интересно, нали, като ги видя тия неща. Да. Йоан е много точен. Между другото, супер голям пич. Аз когато започвах с тази моя програма там за личния бранд, той като цяло ме забеляза от личния ми бранд и той ми писа да ми помогне. Аз съм какъв той да ми помага? Му викам, айде, нали. Питах го там за съвети, той ми даде доста адекватни отговори и той тогава беше в Дубай, мисля, че за 1-2 седмици. И това е малко смешно. Да, и какво? И между другото не пускаше сторите, докато беше в Дубай тогава. Е трябвало. Наргилета, ламбута, в смисъл чак малко. Йоанна, как му се къпа с това, брат? Ти ще си до Дубай и не си качил 10 000 снимки. И като цяло,